водопада на Добърско. Да снимаме малко. Водопада на Добърско, долу е пропаст. Тук се разделени. Да. Интересни скали имаме. Има някакъв ръб, но дали изкуствен горе, не мога да го разбера какво е. Като част от стена е останало нещо, но трябва да се качим да го видим после. Водопада. Водопада в Добърско. Как се лъжи камъка? Тук прилича на глава на лъв. Тая скала. Ето е къде е. Главата на лъва. Като зинала. Долната устна. И главата с гривата. Ярко да има, няма само светло. Още един път. Супер се. Вижте, докато ще виж да дръпнете панталон, няма работа. Само да ви си И влезе нещо. Това е пропаст тук. Пропаст долу. Сега да го снимаме отсам, да се види. Ето го тук как е. Тук е надолу. Пропаста. Високо. Нет. Това е водопадчето отца. Някой е пробвал, ама с бидон тук. Остава един бидон долу. Път някакъв ли е? Какво е това? Камена стена тук. Да. Водопадчето. Там се спуска. Лъвската глава. Оттам изглежда лъвска глава. Надолу. Да. Така. Водопада на Добърско. Ай, кончето. Кончето идва. Разпрегнаха го. Това е.